Ако си дал на гладния дори трошица хляб от своят хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своят огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта, любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнема вярата в тях, вярата в тях. Идвате да ме посетите и да видите, че съм жив, още съм жив, жив съм. Аз, да ви кажа, се вълнувам за този празник. Своето вълнение го изразявам с една такава мисъл, с една дума само. Доживях. В нея има и радост, има и скръб. Радостта е тази, че колектива, творческия колектив на Техникума постигна високи резултати. Създадоха се много специалисти, всестранно развитие обаче. Ние държахме не само на специалната подготовка, но и на общата култура, на патриотизма и на хуманизма. Ние пристигнахме тук от града, от широкия друн на селата, лакът на времето нас ни събра, носещи пламък и жажда в сърцата. На втора гимназия, в която се беше превърнала девическата гимназия, беше открит техникум по електротехника. Имаше в началото една заповед, един директор, един домакин и няколко учители. На сегашните ученици желая да се поразровят в миналото на електротехникума, да понаучат не само в нашия електротехникум, във всички учебни заведения на България, как са живяли, учили, работили тяхните предшественици, за да се опитат онова, което са загубили по отношение на трудолюбие, дисциплина, ред, порядъчност, да наваксат и дано не са закъсняли. Тогавашният вече покойник инженер Марко Илиев Генчев ме извика от един час и ми замоли да взема някой ученика и да отида на стадиона Юнак, там където електротехникума, то беше футболното игрище. Голям ентусиазъм. А самите ученици участваха ли? И просто и ние учителите много ясно казвам, бяхме там един файтон хора по-малко и просто да, оказахме кой с каквото може. Пак казвам, аз бях най-младен, 27 години тогава. Аз съм Янко Добрев. Добрев значи добър. А пък и Добрев на квадрат значи много добър. Призовавам за заемно уважение и да няма никакви наказания. 50 годишният юбилей на електротехникума Ломоносов Горна Оряховица поражда в мене големи вълнения. Министър Павел Пицарев, когато вече бяхме творчески процес с учениците се задълбочи, и теме и така, успехи и след успехи, той каза, видях един техникум на бъдещето. След всеки връх започва бездна и всяка бездна начало е на връх. Съм бил не само директор, аз съм ученик на това училище. Завършил съм през 1966 година с много добри впечатления от тогавашните учители.
и имах удоволствието 5 години да работя като директор. В отношенията най-важно е уважението. И когато станах директор, училището имаше обем на производство около 80 000 лева годишно. За 4 години този обем достигна 1 милион и 400 000 лева. Всичкото, което се правеше в името на ученик. За мен и за колегите ученика беше цар ученик. Училището не се прави от камъни, а го правят учителите. Се памня честта и като директор, а и като помощник директор да работя с учители, които са научени. Това е едно задължение ученика да стане по-добър от учителя. Но винаги в моето сърце ще останат двама. Това са първият директор Марко Генчев и моят класен ръководител Петър Русков. Обича училището си, обича учениците и всичко ще дойде както се трябва. На сегашните ломоносовци мога да пожелая първо здраве, както всички желаят на всички, и да няма омраза, да няма завист и да бъдат сплотен колектив, както беше нашия лозунг. Когато става въпрос за училището, зарязваш личното. Ученици са ми казвали, че където и да сме, като кажем електротехникума, всичките уважават. Електротехникума беше марка. Запазена. Запазена марка беше. Случайно съм запазил и ето ръководството на този клуб за техническо творчество на младежта, те да се каже извънкласната дейност в техникума. Тук в момент на заседание обсъждаме даден въпрос. Така като гледам тези момчета, единият е в София, другият е в чужбина, третия е във Варна, четвъртия и той в чужбина. Виждате, тези бяха много сериозни, много добри наши ученици. И че спорта калява, спорта учи, спорта възпитава. Стават много спомни от вътрешни първенства, кръгови системи. След това много походи, покорители на планински първенци, 100 национални обекта. След това походи по пътя на Ботевата чета от Козлодуй до Околчица. И където нашите отбори, нашите ученици са завоювали почти винаги призови места. Техникум на нас ни отиваше да имаме радиостанция. Заработването на станцията стана от учениците. В техникума имаме радиозала, където подготвяме и кадри за войската. Какво си мисля? Първото, което трябва да направи училището е да научи всеки да бъде честен човек и второ да бъде трудолюбив човек. Това е в основата на абсолютно всичко, което се случва от там да седне. Пламъкът грее, още гори, неутолима е нашата жажда, пламъкът хора достойни роди, жаждата нови мечти поражда. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен, ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен, ти хора ни направи, учителко любима.